Жуги, няма да идваш, не. Няма да идваш. Имаме една разходка. Барт е намерил някакъв водопад близо до вкъщи. Отиваме да го видим този водопад. Изглежда направо приказ, но седно не е реален живот. Не знам, толкова съм благодарна, че живеем близо до тази гора. И мога всеки ден да се разхождам. Много е красиво и спокойно. Някъде е паднала едната. Maybe. Във Витоша има толкова много места, пътечки, водопади. Толкова е красиво и живописно. Може беше много близко до вкъщи, навъртяхме 8 км, ама нищо, много приятна разходка. Сега една бърза сауничка с червена светлина и след това ще направим лек шопинг, защото ми трябват някои неща за буса, който приключваме едната седмица, моя, който е само за мен да си го ползвам. И съм супер развълнувана, нямам търпение това да се случи и съм на нисък старт, само да излезе от сервиза и тръгвам. Нищо повече не съм снимала, никакви епизоди, нямаше просто как те се правят 100 неща едновременно, те работят мен докато ма няма, разбираме се в някакви с снимки, с не знам си какво, не че не ходих 100 пъти до Пловдив, ама както и да е. Трябва ми огледало и ми трябват някакви декорации, защото сме на финална права, както казах. Мивка, такова смесител за кухнята и всичко друго е готово, мисля. Май нямам легло още, ама това накрая ще стане. Няма драма. Не забравихме да поръчаме леглото. Първо сауничка обаче и после отиваме до няколко магазина. Така и така, трябва да влизам в банята. Ще си направя един масаж, да се омажа хубаво вече. И ще ви разкажа какво се случва напоследък, че имам чувството, че не съм правила влог така някакси спокоен, с едно. Давам си последен зор, нали ставам на 40 скоро и целта беше до 40 се пенсионирам. Няма да се пенсионирам от държавата. Идеята беше достатъчно много неща да развия, които да ми носят приход дългосрочен план и нещата се случват. Между другото, фирмата с бусовете на майтап почна цялото нещо. Не, че на майтап, по-скоро с никакви, кой знае какви очаквания. Продадохме последния бус, който направихме и той влезе в ротация за отдаване под наем. Сега ще вземем още един и всъщност с моя бусовете стават 5. И това е просто защото преди няколко години, не толкова отдавна, 2021 или 2022 беше, като тръгнах да си правя моя, сещате се на паркинга, на практика, къде ли не, да се чудя въобще без никакъв план, как ще случат нещата. Та интересно нещо е живота. Цената на буса бях казала, че ще я кача. Не я качих, защото буса го продадохме на третия ден. Още там след експото и той не беше наличен просто. Запазихме морето пак за децата. В септември ще ги водя на море за децата от дома в Пловдив. Те естествено много се вълнуват. Аз също се вълнувам. Тази година приключват с строежа на апартамента в Кипър, който си купих. Кога беше това също? Губят ми се вече толкова много неща се случват постоянно, че ми се размива кое, кога е било. Пращат ми апдейт идея. Тая година или началото на 2026 ще го свършат. Аз го купих на зелено.
И ще отидем, той Барт си купи в същата сграда, той си купи по-голям, един газарски там с даже басейнче има него. Моя е с една спалня, има си кухня с хол и отделно една спалня, нали, не е толкова фенси, но ми е първият апартамент, който си купувам в живота, с инвестиционна цел, даже не е за мен. С Лей имам един висящ ангажимент, който искам да приключа, това едно приложение. И това приложение го правя от миналата година, от лятото. Толкова по-бавно се случва всичко, отколкото предполагах. И то можеше най-вероятно стане и по-бързо, ама като не е единственото нещо. И те постоянно, не знам, пробвали ли сте да правите сами приложения, на мен ми е за първи път. Аз няма да мирясам, докато това приложение не стане. И това всъщност ми е така останало като нещо, което искам да направя за групата и да го имат. И вече всеки да си действа. Всичко ще се нареди едно по едно. Ама не едно, както се казва. Добре, отивам да си взема душ и отиваме на шопинг. Първата ни спирка е Айко, защото тук имам спомен, че има огледала и не само огледала, и някакви декорации с дърво. И така за фитчек в бушчето. Ама тук няма нищо в стила, в който търся. Този поднос би свършил добра работа да си пия чайчето на леглото. Часовник със сигурност няма да ми трябва, защото времето няма да е фактор. Good, isn't it? Това столче е доста би влязло в употреба май. Нещо конкретно ми трябва и от Икея. Напазарувах някакви неща, ще ви ги покажа после. И такова искам за да си наредя подправки. И това. Това ми трябва. Ето всичко от днешния пазар. Двата стола ги взех, в смисъл този стол, който го пробвахме, много е удобен. Взех два такива. Тук има едно голямо одеяло, защото аз много обичам да си постилам одеяло, да не е хавли и такива неща. Това е пък за легло одеяло, памучно. Трябва си, не знам дали осъзнавате, обаче всеки един бус е буквално правиш малък апартамент, всичко ти трябва. Тези две закачалки от Айко ги взех. Ще ми свършат чудесна работа, защото имам малко място. Точно такива ми трябва, защото е тясно. Подноса, пак от Айко. Тази купа, защото много ми се връзва на едни други неща. От интериора. Свещник. Да, свещник. Две рамки, които ми харесаха, просто самото дърво ми хареса, ще видя какво ще сложа в тях. И един пясъчен часовник, това ще е единствения часовник. Той е за 5 минути, като си правя някакви техники, практики, ще ми върши чудесна работа. От Икея взех това, защото ще ми трябва. Взех буркани за подправки, само етикети ще им принтирам някъде да залепя. И тези, които ви ги показах, е такова равче. Това за бутилка. В другия бус в Мерцедеса имах същото и доста се го ползвам, да не се търкалят някакви бутилки с вода. Като става въпрос за бутилки с вода и бутилка трябва да има тук. Може да е останала в колата, а това е за банята, за шампуани, балсами и разни такива неща. Нов ден. То видеото е ден с мен, сигурно така мислех да го кръстя, но е втори ден с мен. Днес ще имам гости. И то много гости. Може би над 10 човека ще идват вкъщи от екипа, от Слей. Хора, които са от София, просто преди лятото реших да ги поканя да се съберем. Аз нямам дори маса за 10 човека. Идеята ми е да е градинско. За сега времето е добре. Да ви покажа двора. Идеята ми е да го направя да не е така сядане на маса, ами да има като различни кътове, където могат да сядат по няколко човека, да има постелени отдела. При всички положения ще е весело, така че сега трябва да напазарувам, трябва да ходя до нотариус. Имам 1 час записан и Веско ще идва да ми помага, защото буквално час преди да дойдат гостите, аз ще се прибера вкъщи. И трябва да започна приготовлението за 10 човека.
храна, напитки. Ще ми трябва одялото, ще ми трябват и тези столчета сега. Това е положението към момента. Тези нарочно сме ги свалили и обърнали, защото като духа вятър и всичко става леж. Разполагаме с тази маса. Тази маса за 4 човека, тези 2 люлки, тази маса за 2 и 2 стола. Добре, сложих телефона на една стойка, ще пусна бърз кадър и ще направим тук някаква магия, да изглежда на различни кътчета, да е интересно, да има място за сядане. Атмосферата, която искам да създам, е градинско парти с така усещане за пикник. Той ще сложа отдела като килимчета по-скоро. Ще видите накрая как ще стане. Подредих. Мисля, че се получи много добре. От другата тераса свалих също градински мебели. Сега ще ви кажа каква е стратегията. Успях. Даже предостатъчно места ще имам. Тук мога да седна 4 човека, там мога да седна 4 човека. Имам една масичка за 2 и една за 4. Се получи доста симпатично, като се пусне приятна музика. И хапването, мисля го сложа момент. Ето на тази маса, която по принцип си е масата за хранене. Тук мисля да сложа абсолютно всичко и хората да се обслужват. Може да махна столовете, за да не пречат. И всеки си взема, излиза си навън, сяда си. Нали, Шуги? Шугито! Сега, честно ви кажа, изкарала съм някакви изкуствени растения. Защото си мислех да купувам цветя и после викам, какво ще занимавам сега цветя да декорирам. И така си е достатъчно добре. С тая част сме готови. Сега да ходя си върша задачките. Ще напазарувам после набързо и идваме да посрещаме гости. Сега ще напазаруваме. Ще ни трябва домати и разни други неща. Още малко покупки. Последна спирка и времето много напредна. Вече сме в къщи. Това са ми, кажи рече, всички продукти за 120-30 лева. Колко е часа, Веско? 3,5. Имаме 30 минути. Трябва да направя храна за 10 човека. И само го взех, защото не всеки яде свинско, а пък месото е свинско и прошутото също е свинско. Сямгата отива в фурната да се пече. Жолките 2 по 2 ще ги направя в еърфрайера. Сложих вода да заври, за да направя пастата. Ще направя един гъбен сос. Включваме турбото, защото няма никакво време. Веско ми помага, мие зеленчуци, вади чини, аз действам по салатите и всички други ястия. Салатите ще ги направя в няколко плата. Пастата е готова и е с пълнеж, така че ще й добавя само масло и пармезан. Същевременно месото и рибата се пекат, соса се прави, така че всичко е под контрол. Веско каза, че трябва да се запишем двамата в Hell's Kitchen, защото за 30 минути, 35, ако трябва да бъдем точни, всичко беше сложено, направено, салатите станаха страхотни, пастата, рибката, месото с гъбения сос. Няма порции, всичко е подредено в плата и хората ще минават и ще вземат това, което им е вкусно. Марти донесе десертите от Nutrition Studio в Гео Милев и ето как ни изглежда трапезата. Нищо не съм снимала от гостито. Вече е няколко часа по-късно, Барт. Не мога да ни го похваля този мъж. Това е след гости да се миялната пусна, всичко прибралото отвън. Аз излизам. Много бързо се тъмни. Преди малко тръгнаха хората и вече е тъмно. Излизам да направя крачки, че съм си поставила една цел за май месец, да не падам под 10 000 крачки средно на ден. Сега някои дни съм падала, ама ги компенсирам след това, така че отивам на разходка. Искаш ли с мене, Шуги? Айде, ще те взема този път. След груминг точно гледам да не го вземам веднага, защото е чистичък, беличък и се прави на маймуна всеки път, като излезем. Искаш ли? Това е много приятен, полезен навик, който започнах да придобивам последно време, откакто следя крачките изкъсо, да се разхождам след вечеря. Аз съм човек, който вечеря сравнително рано, но каквото да си говорим, след вечеря се домързява яко. А пък сега много често ми остават крачки за правене вечер, понеже ежедневието ми, работата ми е на компютър, телефон и дори да се направи една тренировка, тя не компенсира 23 часа застояване. Много е приятно, спи се по-добре и като цяло мен ме кара да се чувствам много добре. Хора, това е майше за днешното видео. Обичам ви, чао и до следващия път.